Жената ме заговори, каза, че съм иззел мястото. Приличаше на чужденка, но се оказа българка. Идвала си от Норвегия, 17 години била там. Гледала старци. В България била певица от Балкан Тон. Възрастните ги качвали на една релса. Е така. И за да не ги дигат. Говорихме си за всичко. Най-вече за това, че не че съм иззел мястото, а разбра, че съм писател, къде съм бил последно, дали съм ходил в Мюнхен, видял ли съм в Сицилия как емигрантите спят на площада. Абе, луда работа. За един час си разказахме всички животи. Най-интересното е, че баща й, като си тръгвал от този свят, защото покрай моята книга отказах да умра, и казал, че имала много братчета и сестричета. Тя попитала как. Вика, като ходех на санаториумите и оплождах бездетните майки. Та такива истории влакови.